1134 загинали и 2500 ранени. И всичко това за евтини тениски. И това, за съжаление, не е сцена от филм. Това е Рана Плаза, незаконно построена фабрика в Бангладеш, която през 2013 се срутва и отнема животите на над 1100 работници. И инцидентът е бил напълно предотвратим. Ден преди срутването са забелязани пукнатини в сградата, но работниците са били принудени да се върнат на работа с заплахи за уволнение. Тъй като знам, че ви е любопитно, там са се произвеждали дрехи на Gap, на Primark, на Benetton, на Mango и други подобни. А модела на бързата мода, който ни докара до тук, започва над 100 години по-рано. През 1911 година в Triangle Shirtwaist Factory в Ню Йорк избухва пожар, при който загиват 146 работници. Предимно млади момичета между 14 и 23 години. Някои изгарят, други скачат от 8 етаж, за да избягат от огъня. В този случай собствениците на фабриката буквално са заключвали вратите, за да не вземе някой работник да излезе за по-дълга почивка за цигара. 100 години между тези два инцидента и нищо не се е променило. Същата система просто е изместена от другия край на света, за да не се вижда. Марките много добре знаят кой и как им шие дрехите. Просто наемат фабрики, които наемат фабрики, които наемат фабрики и после като стане трагедия им, че аз нямам нищо общо с това, бе. И всичко това, за да се произвеждат най-евтините бокуци, които пълнят джобовете на милиардерите, експлоатирайки човешки труд и унищожават природата. Направо трипъл кил. За финал, моето мнение, според мен, за да тръгнем изобщо някога към промяна, трябва на първо време колективно да осъзнаем, че пазарувайки от бързата мода, ние директно подкрепяме тази система, която очевидно не работи нито за хората, нито за планетата. Така че трябва да търсим алтернатива. Последвай за част трета, където ще обсъдим в детайл как да не бъдем част от проблема.